Ty ruky, že odkud jsem vrát. Je tu kupy, když tam jim. Kde? Kde jste? Tu. Jiní jste tu. Jasno! A, obratno, lavo! Jasno! Frekata, frekata! Тука капинки няма ли? Миналата година имаш. Да, ты с ним, брат. Само да не се изпързаваме, тук е хубавичко. Объркахме ли? Не сме, не сме почнали. Реко, че объркахме пътя. Ако и левия не е, какво правим тук? Ние е смърт. Виж колко май, който паркира далече. Малко като не дядо, бе! Объркан си пътя, бе! Белите орли! Белите орли! Е, това са нашите хора, бе! Това са диваците, бе! Ето ги един след друг! Диви! Диви и щастливи! Още ли, бе? Колко орли има тука? Аз като... Браво, браво, браво! Яко! Мале и... Здраво! Браво, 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 браво! Айде! Ами сега... Къде са? Ами сега... Аз се спали дупето! Аз се спали... Опа! Това си